Днес ще ви покажа моята любима закуска. За нея ще ни трябва един банан, кисело мляко, ето това предпочитам, защото е с висока масленост, и сметана. Днес съм избрала да добавя и сладко смокиня. Вие можете да добавите друго или други плодове. Ще ни трябва и куркума. Започваме като слагаме 2-3 лъжици мляко. Може да сложите повече или по-малко, на мен толкова ми е достатъчно. Разбъркваме хубаво. И добавяме куркумата. Аз слагам на око, вие може да сложите 1 или 2 чайни лъжици. Ето така изглежда като количество и отново продължаваме да бъркаме, докато се получи хомогенна смес. След това добавяме и бананите. Аз съм ги нарязала на кръгчета, а вие може да ги нарежете и на половинки. И отново разбъркваме добре. Накрая добавяме и сладкото. А тази кора ви я показвам, защото може да си направите маска за лице с нея, преди да я хвърлите, като намажете лицето си с тази вътрешната част. И това е крайният резултат на моята вкусна и здравословна закуска. Надявам се да ви хареса. Чао, чао!